една красота, ефирно и един отбор с много хъс и стимул. Това са момичетата на спортен клуб по гимнастика Алексия. Това са красивите талантливи състезателки, които постигнаха златни медали от държавно първенство по гимнастияда, златни медалистки черничка по гимнастика Орпол, сребърни медали, етическа гимнастика и бронз от Балканиада. Здравейте, момичета! Много сме щастливи и благодарни за тази чест, за това, че ни оцениха. Чувстваме се много благодарни за това, че ни оценяват не само на национално ниво, ами и вие също. Тъй като знаем, нали, че в Добрич също има много отбори в много различни спортове и това да бъдем точно ние оценени е важно за нас и го оценяваме. И сме благодарни за всичко. За щастие вече имаме международни такива. Като ние имахме един така дълъг маратон от състезания, през месец юли стартирахме с Challenge Cup, което беше едно изключително грандиозно международно състезание с гости от Европа предимно. Там ние се класирахме на първо място, което беше така добрия старт на маратона, след което станахме втори на държавното първенство по естетическа гимнастика. Пак казвам, че това се случва след отбора на националния отбор на България, което е голяма чест за нас. Първо да играеш на един килим с националките и второ да бъдеш на стълбичката с тях е чудесно. И Балканиадата ни донесе за отбор жени трето място, което също прекрасно за нас. Тоест, за тези кратки 3-4 години, в които ние се занимаваме с гимнастика, имаме щастието вече да стъпим на международни сцени, така че сме доволни. Тренираме от доста години, всъщност гимнастика от 3 май вече. Ами, изисква доста труд, доста часове в залата. Наистина полагаме доста усилия, за да постигнем и постигнахме това, което видяхме и това, което спечелихме. Наистина е с много труд. И отново сме благодарни на нашия треньор за това, че отделя толкова много време за нас и за това, че сме толкова сплотен отбор и за това, че наистина всички се съсредоточихме върху това, което си бяхме поставили като цел и го постигнахме. Няколко пъти вече сме говорили с момичетата, че това, което се случва в Добрич, наградите, с които ни даряват и ни избират за отбор вече втори път, за нас това е доста по-важно и ценно. Така го усещаме, за това наистина сме много благодарни. Подкрепата, която получаваме от Комисията по спорта и Община Добрич, е изключително осезаема тази година. Ние празнувахме и 30 годишен юбилей с едно прекрасно мероприятие, за което също ни помогнаха. Така че имаме условията, тренираме в прекрасна зала в сградата на НТС и надяваме се това да ни даде и бъдещи успехи и за по-малките. И нашата нова цел в момента е спектакъла Царлъв, върху който всъщност сме се съсредоточили. И предстои да бъде изкаран на сцена октомври месец. И всъщност това е нашето следващо предизвикателство, след което ни предстои държавно първенство в Стара Загора, което ще е ноември месец. И там отново ще се състезаваме по естетическа гимнастика. Царлъв, да, това е един спектакъл, който е поставен от мен преди 10 години, но поради юбилея ние ще го поставим наново, го правим в момента, затова и не почиваме лятото, за да можем да зарадваме Добрич на 9 октомври в Драматичен театър Йордан Йовков. Надяваме се да успеем със срока, който сме си поставили, да си зарадваме нашите фенове. Ние се обичаме да се шегуваме, че ние нямаме ваканция, защото нямаме нужда от ваканция. Ние чудесно си прекарваме в залата. Ами няма да се оформим много такава. Естествено, по 1-2 седмици всеки ще се почине, но повечето ще се работи.